Господин Председател, вчера това, което се случи тук на изслушването на председателя на Държавната агенция „Национална сигурност“, беше абсолютно безпрецедентно за не просто съвременната история на България, но и за историята на България въобще. И не знам дали въобще хората, които са били тук в залата, осъзнават, че вчера действително беше един за добро или за лошо исторически момент. Момент, в който бяха вдигнати маските на задкулисието и стана ясно нещо, което българските граждани и голямата част от българското общество знаят отдавна, и това обяснява и ниската избирателна активност, а именно, че нашата страна няма своя собствена суверенна политика, че тя е овладяна държава, че тя не носи белезите на държава, а на колония, управлявана отвън на територия, както искате го наречете. Когато вчера това нещо стана ясно и когато беше ясно и категорично заявено тук от страна не кой да е, а от страна председателя на ДАНС, някои маски паднаха окончателно. От вчера вече се заговори за това, че и то официално в някои от пропагандните канали на Американското посолство, маскирани като медии, че ако няма правителство със втория мандат, България трябвало да стане протекторат на Европейския съюз, цитирам. Каквото и да означава това. От вчера насам вече представители на парламентарна политическа сила, втората в България, говорят за това, че България не трябва да съществува като държава. Говорят за това, че ние трябва да бъдем изтрити от картата на света. Вчера се заговори дори за Майдан, за насилие. Все неща, които показват паника. Паника от разрушаващото се статукво в нашата страна. Но това нещо не е най-важното. Това са нормални защитни реакции на едни хванати на тясно шпиони. Осветени шпиони. По-важното е друго. От вчера насам, втората по големина политическа сила в нашия парламент няма моралното основание да взема банките тук в пленарната зала. Тя загуби всякаква законова легитимност. Защото всяка една политическа сила, която поставя своята дейност в услуга на чужда държава, трябва да бъде забранена. Най-доброто решение, което в момента може да бъде постигнато от страна на тази политическа сила, ако въобще има някакъв остатък на чест и доблест сред някои от политическите представители вътре в нея, искам да вярвам, че не всички са национални предатели и шпиони, искам да го вярвам. Най-доброто решение, което може да се случи, е мандата да бъде върнат незабавно, защото тази формация няма моралното право да представлява никого вече, освен посолството и посолствата, с които съгласува своите кадрови решения и назначения. От вчера насам е трудно да говорим за продължаваме промяната. Говорим за продължаваме предателството. Говорим за шарлатани и шпиони. Говорим за хора, които принизяват държавата до ниво, което тя никога не е имала. Говорим за хора, които смятат за нормално това, което правят и които се опитват да го легитимират като положителна практика. От тази парламентарна трибуна се обясняваше, че няма нищо по-нормално от това да искаме одобрението на други посолства за назначения в висшата държавна администрация. Искам само да си представите какво би станало, ако аз или който да било от Възраждане каже, че трябва да се съгласуват или че сме съгласували още повече назначения при това на службите с посолството или посолствата. Само се представете каква би била реакцията. И не само за нас, разбира се, и за която и да била друга политическа партия. Но тук има хора, които си мислят, че са над закона. Тук има хора, които си мислят, че те са закона. Тук има хора, които си мислят, че обладават моралното право да определят кой е добър и кой е лош, кой е демократ и кой не. Най-доброто решение, което може в момента да бъде взето, е България да отиде на нови избори и същите тези хора, които превърнаха националното предателство в еталон за морал и чест и доблест, кавички, да бъдат така добри да излязат пред своите избиратели и да им кажат следните няколко неща. Първо, ние смятаме да съгласуваме всички свои назначения с посолството и да чакаме одобрението на посолствата. Смятаме, че така е нормално. Нека да го кажат. И нека да бъдат така добри да кажат кое е посолството и кои са посолствата. Второто нещо, което е. Нека да кажат ясно и категорично. Както го казват в момента. Само, че го казват след изборите, а не преди изборите. Нека да кажат. Ние знаем, че няма да спечелим изборите, затова ще правим коалиция с ГЕРБ след изборите. Нека да го кажат на своите избиратели. Така е честно. Трето. Много важно. Нека да кажат. Смятат ли България за независима държава или смятат, че тя трябва да бъде, хайде да не наричаме колония, модерното евроатлантическо определение за колония явно е протекторат, защото вчера говорят за това, че България трябва да бъде протекторат.
нека да кажа, че България трябва да бъде протекторат, дали на Европейския съюз, дали на някое друго, на някоя друга държава или формация или съюз, няма никакво значение. Важното е някой друг да взема решенията. Само и само България да не съществува като държава. И на четвърто място да кажат на своите избиратели следното нещо. Ако не стане това, което ние искаме да стане, ако България продължи да съществува като държава, ние ще направим майдан, ще има насилие. Защото това нещо се чу вчера. Нека да бъдат така добри да го кажат както на своите избиратели, разбира се, така и на цяла България. За да стане ясно, че всъщност тук имаме не политическа формация, а организирана престъпна група, защитаваща чужди национални интереси. За да стане ясно, че тази формация е заплаха за националната сигурност на България. За да стане ясно, че тези хора нямат право да представляват никого друг, дори вече не собствените си избиратели, защото една голяма част от техните избиратели са омерзени от това, което се случи. Защото с присъствието си дори тук тези хора в момента оскверняват Българското народно събрание. Нямате морално право да сте тук. Върнете мандат. Процедура, господин Иванов.